След като милиони хора в Европа преминаха към дистанционна работа, Европарламентът иска да приеме нов закон. Той трябва да гарантира, че хората от дома няма да работят повече, отколкото биха работили в офиса си. Запрян Запрянов работи по тази тема. Добър вечер. Текстовете, които евродепутатите готвят в момента, предвиждат работещите от вкъщи да могат да изключват цифровите си устройства, когато им приключи смяната. Според членовете на Европейския парламент, всеки служител трябва да има право да не си вдига телефона, да не отговаря на имейл съобщения и да не изпълнява задачи, възложени от неговите ръководители извън нормирания работен ден. Междувременно от европейски проучвания става ясно, че хората, които работят с 30% повече, обикновено го правят от вкъщи. Делия работи в чуждестранна фирма за онлайн банкиране. Заради пандемията офисът ѝ се пренаси вкъщи. Противно на схващанията за повече спокойствие и уют, Делия установява, че домашната среда я разсейва. Има много дивани и легла наблизо, което винаги е проблем. Тоест, хем е добре, че при много напрегнат ден можеш да удариш един power nap. Вкъщи винаги има какво да се случи. Тоест, винаги ще мине някой съсед нещо поиска. Нямало и ясен край на работния ден, като често трябвало да провежда делови разговори в извънработно време. Лично при мен малко това в обедната почивка никой да не ме търси е малко флуидно понятие. За мен е много важно да си разграничаваме времето. Когато сме на работа, работим. Когато не сме на работа, не работим. Синдикатите също казват, че работата от вкъщи размива границата между професионално и лично време. Има вече изследвания, които показват, че работещите в home office, така наречен home office, понякога работят повече от 48 часа на седмица. Работодателите са на обратното мнение, че работещите вкъщи не са ощетени спрямо хората в офис среда. Ако при тях възникне някаква допълнителна работа извън работното време, включително и такива контакти, те са компенсирани допълнително по кодекса на труда с отпуск. Полюсни са и мненията, нужен ли е европейски регламент за работа от дистанция или не. Становището на Българска стопанска камера е, че не е необходимо в момента да се взимат такива решения. Тази европейска инициатива ще бъде много така навременна. Дали и кога ще получим законова възможност да си изключим телефона след работа, ще решат европейските депутати. Един от сценариите обаче предвижда това да се случи най-рано след 3 години.